Здравейте! Получаваме много запитвания относно обешамените хладилни агрегати, как изглеждат, къде е тяхното приложение, колко са шумни. Тук имам един хладилен агрегат обешамен, в случая на фирмата Danfoss. Той може да бъде Копеланд, може да бъде Текумзе. Ето така изглеждат. Пригодени за градска среда. Изглежда като по-голям климатик. Относно шума е около 55 децибела, колкото е една термопомпа. Това е плюс. А това е предвидено за минус. Те ще бъдат монтирани тук. Изкарали сме тръбите предварително. Това е канцелария. Ето е нагоре градата. Тук трябва да бъде абсолютно тихо, тъй като се куват законите на страната. Тези агрегати могат да бъдат сложени в хладилни помещения, като според капацитета на агрегата хладилните помещения могат да бъдат няколко на брой. По същия начин стои въпроса и с хладилните витрини. Влагат се към хладилни витрини, които също могат да бъдат няколко на брой според капацитета на агрегата. Допълнителни въпроси оставям на разположение.